Младата звезда на българската борба и настояща състезателка на Левски Тайбе Юсеин отново е в Русе. След бронза от световното в Ташкент, тя се надява да има добра година и да спечели мечтаната олимпийска квота за Рио. Възползвам се сега от малкото свободно време, което имам да се върна хем, да свързвам приятното с полезното, се видя с нашите, а тук в залата идвам да поддържам форма. Тук, както виждате, не е много приятно, не са много приятни благоприятни условията, но пък самата обстановка се... Аз тук съм израснала като спортист и като човек и е приятно да се завърна у дома. През септември ще се проведе световно първенство в Лас-Вегас. Първите пет в крайното класиране ще спечелят квоти за олимпийските игри. Най-силните конкурентки на българките традиционно са японките, американките, рускините, азерките, шведките. Аз има по принцип изграден план в националния отбор, където тя се следва. Тук гледаме да... някои неща допълнително да дадем така малко тласа, ако може да помагаме по всякакъв начин нейното развитие. Директорът на спортни имоти Веселин Богданов потвърди ангажимента на общината да съдейства на клуб Юнак Локомотив, както да преразгледа и намали найема на залата, така и да реализира проекта за реконструкцията й. Докато чакат по-добрите дни, треньорите предлагат друго решение. Даже ако мога да препоръчам да... Сега ще откриват нова зала, там да не осигурят ново помещение. Първото голямо изпитание през годината за Тайбе Юсеин, Елина Васева и другите националки са Европейските олимпийски игри в Баку това лято.